И здравейте, аз съм Бързака и добре дошли. Не, нека само изгледам интрото, защото заслужава да бъде изгледано. Здравейте, гледате, аз съм Бързака и добре дошли в The Long Dark, драги зрители. Това е една... Нямам просто думи, за да опиша. Това е една невероятно страхотна игра. Просто от 2014 година е излезнал нейния survival мод. И още тогава разработчиците бяха обявили, че след време, когато тя излезе от алфа версия, ще направят и story мод. И аз 3 години чакам този story мод, драги зрители. И най-накрая някъде в края на лятото, мисля, излезе част от него, дори не е пълния. Защото той ще бъде нещо подобно на тия епизодните игри. В смисъл имате 5 епизода на игра и минавате всеки епизод. Та в момента са пуснати първите 2 епизода на The Long Dark и хипер много съм се хайпнал. Заради някои игри тук, като Fallout, като The Evil Within, малко продължих снимането на The Long Dark, но хипер много се надявам да ми хареса игричката, надявам се на мен да ми хареса, защото Survival мод е уникален. Може би на стримове. Може би ще правя стримове, на които ще игра survival мода на The Long Dark. Не знам. Ето, епизод 1. Ето ги всичките 5, между другото, които все още не са... От третия нататък не са направени. Има епизод 1, който се казва Don't Go Gentle. И епизод 2, който е Luminance Field. Не знам как се произнася. Така. Маккензи и доктор Гримунд separated after their plane crashes deep in the Northern Canadian Wilderness. Не така, да. Struggling to survive, Маккензи goes to small town of Milton, where he begins to understand the scope of this quiet apocalypse. Леле, драги зрители. Знаете ли колко време го чакам това, бе? Леле, аз ви казах, от 3 години го чакам този story мод. Надявам се да не бъда разочарован, защото това е страхотна игра, наистина. Много е чилваща. Да, имам с клипа, между другото, в AskQuant TV канала. Груповия канал. Можете да отидете и да ги изгледате, ако искате. Да, събуждаме се след самолетна катастрофа. Явно сме разделени с жена ни. Поне мисля, че за жена ни ставаше въпрос. И може би цялата работа е, че ще трябва да... Да, да чуваме някакъв женски глас. Леле, брат, никога не съм гледал геймплей на The Long Dark story мода. Много ще ме интересува сега какво ще се случва. Но кажете дали... Бихте искали и на survival мода да цъкам. Защото е, там е уникално. Размотавате се с цялата карта. Разкривате някакви места, влизате в тях, събирате някакви... Уоо, северно сияние. Събирате някакви работи, които ви помагат да оцелеете. Между другото, ние се намираме в Северна Канада, уау! Аха! Е, това е готово направено. Уау, имаме рана. Това не е първата игра, в която започва буквално така. Не знам дали си спомняте, имаше една игра Lead, която започваше по същия начин, ние сме ранени. I need to find some shelter. Е, мисли ли, бе? Chapter 1 Survival of the Fittest. Не можем да тичаме. Ние надолу имаме път, обаче и насам имаме някаква пещера. Terra Brown. О, тук ни изписват хората, които са участвали, бе ли, бе? Бре, не знам колко всъщност трябва да чупим... О, медкит! Медкит! Да. Антибиотици, бандидж. Така, тук имаме нюспринт, общо взето, клоуд, дреха, нюспринт. Не можем да тичаме, все още имаме дървета. Fire provides heat, water, food, protection. Така, you need a... Tinder and fuel. Аха, тук ни казва как можем да запалим огън. Спицата, така. Не мисля, че те нататък, разбираш ли? Ние тук можем ли да спим, а имаме не... Тук има някакви кокали, на мен много не ми харесва.
Как се отваря менюто? С И си отваряме инвентар и можем да видим... Вау! Губим кръв, замръзваме. Аз нали имам медкито, е? Е, това представляваме ние, вижте какъв мизерник сме. Нали имам медкит всъщност? Не знам защо, но винаги, когато натисна на това меню за дрехите, играта е някаква такова неоптимизирана. То не е само за дрехи тука. Survival of the fittest missions. Start a fire so you don't... О, тук имаме мисии. Freeze to death. You have a bleeding wound. Find or make a bandage and use it to stop the blood loss. Значи, от това, което имаме, имаме bandage, нали така? Аплайваме си го. Уоу, това е готинко, бе. О, хилт. Добре, вече не губим кръв. Това е готино. Това го направихме, трябва да запалим огън. Мисля, че с спейса като задържаше човек с... Да. С спейс. Need fuel. Трябва ни гориво. Това гориво път, където... А, чакай, бе. Дървото дали ще свърши работа? О, да! О, да! Добре, обаче, къде можем да го поставим? То ми даде все червено. Що така, брат? Не мога ли си построя един огън? Е, тук пред мен, например. Интересно, защо не ми даде да си построя огън? А, нямам нужда от това. Стопляме ли се, бе? Това е много интересно, бе. Тук какви... Places... О, тук има всичко, бе. Мале... Но интересното е защо не ми дава да си построя campfire. Too far away to place object. Защо ми го изписваш това, брат? Invalid location. Е, тука ми дава вече. Значи просто аз трябва да съм много близко до кемпфайра. Да. Окей. Започваме огън. Мали... Брат, защо е толкова готино, е? Мали... Не знам. Интересно ще ме каква ще е като цяло история. Защото в момента ни въвеждат в самата игра като цяло как... Как да оцелееш първоначално? Нататък ще ми е много интересно, защото ние трябва да намерим жена си. Или там момичето, с което сме тръгнали след тази самолетна катастрофа. А иначе в survival мода сме сами, падаме след катастрофата и трябва да оцелеем. О, браво е. Направихме... О, ние заспиваме. Day 2. Добре, започва ден 2. Мале, много е готин кой човек. Аха. Да, сега трябва да си стопим сняг като цяло, да. Чайте да видим в инвентара, в мисиите какво имаме. Produce some water and drink it to stay... Така. Find and eat some food to keep your strength. Значи като цяло трябва да стопим малко с... Better see what I can use. Ми да, като... Между другото, там където обикалят гарги, по принцип има трупове. Аз все още не мога да тичам... О, чакайте, тук имаме... Тук имаме някакви работи. Кажи ми, че в този метален контейнер има нещо. От това са тия милитари яденетата. Тия между другото са направени специално за военните да могат да имат достатъчно храна. Калории достатъчно да им доставя на тялото. Антисептици.
Какво каза то, че има храна ли? Щом имаш храна, ще си хапнеш. Нали така? Калориките дигни малко, а така, моето момче. Добре. Сега трябва ми вода, която трябва да стане чрез топене на сняг. Все още не мога да бягам. Аз съм ранен. Защо? Аз видя как... Фол, да. Аз съм ранен, но не мога ли от това, което имам тук? Работа от... Cleaning wounds. Аз съм... Ага. Ами аз това мога да си прочиста раната, между другото. Нали така? О, come on. Какво е? Това не подейства така ли? А това? Ако вземе едно хлопче? Нищо. Поне се опитах. Значи трябва да стопим сняг. Как се топи сняг? Е големия въпрос. Значи по принцип преди се отиваше на самата печка и се топеше. Така че може би аз ще запаля този огън отново. Нямам гориво. Нямам гориво, кое значи... Опа, чакайте, тук има още едно дърво. Така. Тук сега вече трябва да стане. Да, ето. Започваме, пускаме огъня. За да можем да си стопим сняг, да пием вода, да останем хидратирани и да видим, защото това ми изписа, което да е от ден 2. Дали ще продължим с ден 2 или ще почнем ден 3? Не знам всъщност тази игра дали има точно определен брой дни, след който вече превърташ епизода или... Не знам, и ми е интересно колко е дълъг един епизод. Може би час, час и нещо. Игрешката е много готина за чилване. Не е толкова ангажираща. Melting snow, точно така. Ся. Food, water, melt snow. Колко? 2 литра да мелтнем. Само да не свърши огъня. Добре. Сега трябва да бойлнем. Чайте. Аз трябва да добавя малко дърва към камината. Това дали ще добави малко така време? Да. Добре. Добре. Харесва ми. Даже бих искал още да добавя, за да мога да съм сигурен. Ето имаме някакви вестници, щуроти и гориво. Дрехата не ми трябва. Като гориво, да, още един стик. И освен да боя на тази вода. Добре. Ще се свари без проблеми. Така. Добре, стопихме водата. Да, стопихме снега, преварихме водата и вече сме готови за да я пием. Пий, моето момче, пий, че умираш от жажда. Точно така. Infection risk. Значи се добави още една мисия, така ли? Много добре, хареса ми. Threat the risk of infection before it develops into something more serious. Аз това го направих. Cleaning woods. Да. Ето. Почистваме си. Добре. Правихме се. Пак ли ще спим, бе? Да, ние пак заспиваме. Ден 3. Много добре. Ние тук ще има известно време, явно, рехабилитация. Така, имаме сейвинг отстрани с брадвичка, това е типично за тази игра. Така, build a fire in the cave that will last the night, 9 hours. Девет часа. Значи ни трябват много съчки. Много съчки ще ни трябват, ако искаме да оцелеем. Fire will last the night.
Точно така. Знам го, брат, знам, спокойно. Така, взимам първо големите дърва. Тук като гледам не останаха големи дърва. Трябва да чупа пръчките. Аз почвам, продължавам и да огладнявам, между другото. Даже горе в десно ни показва времето, нещо по средата е сега. Между ден и нощ. Аз ще чупа възможно най-много пръчки. Просто искам да съм сигурен. А този крейт? Този крейт би трябвало да ми даде повече дърво. Тук имаме някакви сечки. Добре, се надявам, че това ще свърши някаква работа. Сега. Campfire. Това е час и 6 минути. 20 по 8. 2 по 8, 16. Това са почти 3 часа. 4 часа. 4 часа и половина бих издържали. На мен трябва 9 часа. Аз съм долу, мога ли да сляза? О, не, аз тук имам вертикална граница. Аха. Охо, още едно голямо дърво. Буквално трябва да смажа всичко, което имам. Цялото дърво тук трябва да бъде прегазено. Опа, още един кедър. Така. Те са по един час за едно дърво. Уха, то става вечер. То крейт го чупим. Аз пак почвам да огладнявам. Почва да става и нощ. Девет часа. Дали ще успеем да оцелем? О, тук имаме голям дръв. Перфектно. Стик. Е, вече с това, което имаме, би трябвало вече да оцелем. За през нощта. Но трябва да стоим на топло. Той сами си го каза. Така. Огъня. Имаме тук със сигурни 4 часа. Тук имаме още 2 часа, 6 часа. О, готови сме. Готови сме. Да се надяваме, че ще се получат нещата. Айде, айде! Давай! Мале. Музичката е много готина. Това е което ме кефи на тази игричка, че музичката е много готина. Постоянно си гледам часовника, защото мога да изгубя много време в играе на тази игра. Наистина. Айде, айде, запалваш се. Точно така. Thank goodness for that. Айде, 9 часа. И сега какво? Какво излезе в мислите? Get your body temperature up. Warm yourself by the fire for a while. Айде, ще седим с топлиния тук около огъня. Ще гледаме да не се запалим всеки случай. Аз ще продължа да го подхранваме това. That should last me through the night. So tired. Айде, заспиваме отново. Е, много готино, човек. Ден 4. Направено точно с едно, наистина оцеляваш в Северна Канада. Thought that storm would never end. I need to find some food. Трябва ни храна. Я да видим какво ще кажа нашия печага относно това. Така, explore the ravine. You need food to survive, scavenge what you can and eat until you're full. Така... Your ears are your best survival tool. Pay attention to your surroundings and you might glean information that's important to your survival. For example, a murder of crows cycling up ahead might suggest an animal. Да, точно, което ви казах. Там, където има обикалящи е такива изроди. Значи точно там има умряло нещо, ето го там. Може да е човек, може да е животно. Охо, чакайте, аз тук не съм идвал, бе. Чакай малко, бе. Кво е това? Това е ба...
Това е раницата на онава мацката. А не, даде, това е куфър, не е раница. Трябва ни комбинация. Кво става тука, бе? Бата е филмче! В тази игра има филмче! Маля, вижте колко е готино. В смисъл, графиката не е нещо, кое знае какво, но е много завладящо. Jack Rabbit, remote transport. Mackenzie speaking. Whoa, whoa, slow down, Maureen. What are you talking about? What's that? Много смешно изглежда нашия герой. Но много ме кефи. I've got it from here. Това летя. What are you doing here? It's been a while, I know. Yeah. Years. I haven't heard from you since. I know. I know. And I wouldn't be here if it weren't important. Well. Ето го кувърчето. What brings you? I mean, are you sick? No. No, not me. But I need to get to someone who is. Right. So you're still a doctor? Yes, I'm still a doctor. Значи приятелката ни е тука, жена ли ни е, каква не знам, но нещо тук има някаква семейна драма, е доктор. I need your help. There's an isolated community in the northern part of Great Bear. Someone there is very sick. Great Bear? There's nothing there anymore. Not since... I know. But I have to get there. Still trying to save the world, huh? Somebody has to. What's that supposed to mean? Mackenzie... Will... I didn't come here to fight about the past. I need a pilot. Someone who wants to answer questions. Someone I can trust. Wait, questions. Astrid, are you in trouble? Are you gonna help me or not? Естествено, ще помагаме. What's in the case? See, there's that thing about no questions, remember? What's in the case, Astrid? No questions. Look. The weather out there is bad. Bad. When it's getting worse. Yes, man, I'm walking here after years. I could have been dead. You could have been. And then you show up and you want me to just risk my life flying into the middle of the great northern nowhere to deliver you in some mystery metal case to some remote wilderness outpost. All because you walked in here and asked me to? Yes. Astrid. You can't bring him back. This isn't about that. I know how hard it's been. No. You don't know, Mackenzie. You don't know anything. You don't think I feel it too? Are you gonna take me or not? The longer I wait, the worse it'll get. Damn it. I don't have time for this. Wait. The worse what will get? Why do I have a feeling you're not talking about the weather? Because I'm not. Throw your bags in the plane. I'll get started on pre-flight. Better buckle up tight, because it's gonna be a rough ride. Значи, това е предисторията на това, което се е случило преди да катастрофираме. Тя отишла да помага, защото тя е доктор. Отива да помага на хората. И това е на Астрид куфърчето. А това е на Астрид раницата и не знам, защо не можем да я вземем. So, дай. Не ми дава да иззема раницата, интересно. Но имаме куфърче. Какво това е? Имаме дреха. Дайте да си облечем. Аха, тук отстрани виждаме с колко градуси ни предпазват. И то това е по-доброто. Аха. Тук имаме
Замръзнали такова. Репер. Да, трябват ни две колдс, да можем да реперам дрехата. Добре, ще го направим. Колко месо да вземем? Ай, взими цялото месо, не знаеш кога ще е следващия път, когато... Когато ще имаш тази възможност. Сега трябва да... Да... Първото, което трябва да направим е да го сготвим. Ще взема тук този кедър. Този бекпак така и не мога да го правя нищо. Взема този кедър. Ще да за... Да, той огън е още такова. Гори. За всеки случай да има. Сега тук имаме ли дрехи? Замръзваш, знам, брат. Съжалявам, какво да правя. Ще те стопа, спокойно. Имаме ето тази дреха, с която ще можем да поправим даже две дрехи. Да си поправим облеклото. Сега трябва да си таковаме яденето. Готвим си апването. Поне през това време ще се стоплим. Тъкмо. Перфектно. И сега. Аз всъщност трябва да го сготвя всичкото, за да ми е готово. Иначе имаме ето това. Което до някъде, верно, до някъде ми дава. Но не баш максимума. Това ще гори още един час. Дай да добавим гориво да пали още. Сега искам, всъщност аз съм тук, бе, защо го правя това? Сега искам да си оправя дрехите. Примерно тук имаме шапка, тук имаме някакви якита. Имаме чорапи. Да. 76%. Те са ние също, така ли? Да, обаче колкото повече го държа, толкова по-зле ще става. Sewing kit. Е, нямам sewing kit, брат, сори. Значи си оставаме с това, с което сме си. Да, това е. А иначе като миси имаме точно да се не... See if you are strong enough to climb out of the ravine. Explore the ravine. А, какво пишеше? Значи аз съм се нахранил достатъчно. А, until you're full, значи трябва да се наедем на максимум. Кое значи, че ще сготва още едно ядение. Всъщност всичките ще ги сготва. За да може да си ги имам, да си ги хапвам по някое време. Айди това. Постоянно си гледам часовника. Не знам, игричка хипер много ма хайпва и... И аз не знам. Обаче трябва да се стопа и вода, за да мога да пия, че съм дехидратиран вече. Ама аз имам това, имам пиене, имам ядене, нали така? Добре, айде да едем. Явно нашия печага иска и да пие. Даваме му и да пие. Иска обаче този още да яде. Перфектно, вече сме на фулката. Тази мисия е готова. Сега не е зле още вода да си стопим. Ще издържи ли огъня? Трябва да издържи, перфектно издържа. Сега трябва да го... Да е свъра тази вода. Добре, перфектно, всичко е 6 точки. Всичко е 6 точки. Добре, максимум ни е всичко. Я да видим в мисите какво имаме. Добре, отиваме да се опитвам да се скачим от равина. Ято, какво ни има се още? Да... Не е много добре това... Моля ли да бия още един антисептик? Не, явно не ние това мисля се още. Явно се още не можем да тичаме. Искам да стигнем до ден 5 преди да приключи този епизод, поне ден 5. Не мога да тичам, това е много гадно. Но трябва да се скачим от този равин. Като гледам, единствения вариант е тук.
от тук да се катерим, нали така? Защото смисъл, аз друг вариант не виждам. Пиши си if you're strong enough. Не, не съм. Не, не съм. Изключихме си глезена. Тие дали ще ни помогнат? А, ние спим! О, ние си хилнахме това! О, ден 5! Ден 5! Добре, добре, добре. Поне се хилнахме. Наше много лесно се уморява. А. О, добре. Значи, наше мисли, че днес ще може да се скатери. Я да видим. Your hand feels stronger now. It's time to climb out of the ravine. О, да. Вече мога и да тичам. О, да. О, да. Батчицата е тук, брат. Батчицата е тук. Само да ще си харвнес на още малко, ако имам някакъв... Ако имам някакъв проблем. Айде. Айде, измъкваме се. Мали... Не знам, уникално яко е. Изкатерихме се, бе. Баси лудите, брат. Взимай това. Добре, тръгваме нагоре. То равин, знаеш кога ще се измъкнем? След нова година, брат. Събираме тук билки, розови мизери. Искам да имам максимум. За да може, ако имам някакъв проблем, нещо изключено, щупено. Всичко да е 6. Това е яко просто, бе. Добре, за сега ми харесва. За сега съм доволен как се развиват нещата. Хубавото е, че се махаме от този равин. Добре, още едно изкачане май ни остава. След 5 дена, ние най-накрая ще успеем да се измъкнем от този равин. Измъкнахме ли се от равина, брат? Ако не беше това на ръката ни, този проблем с ръката ни, до сега 100 пъти я събяхме изкатерили. Добре, имаме само една посока за сега. И тук имам остатъци от самолета. Аз се оглеждам се... Ето къде се е разбил точно самолета. О, още едно филмче, брат! Тук ни показват вече как е самата катастрофа. До сега ни показваха предистория и сега самата катастрофа, сигурно. Да, били сме женени, вече сме разведени. Не, просто все още я обичаш, брат. И тази също. Абе, все още се обичате, мемори, с глупости. Всъщност, че в края на играта ще се намерим двамата и сигурно пак ще се оженим. Не знам това. Това мисля, че ще се случи. Фриланс доктор? Звучи легитимно. Не въпросвам твоите избори, Маккензи. Плени неща, които можеш да правиш, освен да седиш в твоя дядо стар самолет и да пиеш в деня. Ей, имахме много добри времена в този самолет. И е под контрол. Знам, добре? Не съм тук да борим, реално. I think about him all the time, you know. I know you do. But I did. The choice I made. I did it for us. You don't have to. Let's just not... No. It's important that you hear this. There's things I need to say. Mackenzie, not now. There's... Just let me tell you. Will, shut up for a second. Something's wrong. Oh!
That is not good. Сигурни ли сме, че това е било северно сияние или извънземно? Whole electrical system looks fried. Shit. What's happening? Или може би... We're going down. Hold tight. Може би самото северно сияние побърква електричеството. Но накрая сме се държали за ръка, леле, какъв напредък. Не. Chapter 2. Echoes of A Street. Колко чаптера е първи епизод, бе? Пише ли? О, не знам. Но имаме няколко. Имаме няколко чаптера в един епизод. Леле, драги зрители. Не знам. Но, какво ще се случи? Дали ще намерим А Стрит? И сигурно няма да я намерим. Но какво ще се случи? Как ще потеглят нещата? Не знам. Но ще разберем в следващия епизод. Надявам се да ви харесва това първо епизодче на The Long Dark. От колко време чаках тази игра да излезе, това историята направо откачам. Дайте лайк, коментари, се абонирайте и ще се видим в следващия клип. И до скоро. Чао!